166 абсолвента от Медицински колеж към Медицински университет Варна получиха своите дипломи на тържествена церемония. За завидното качество и високо ниво на обучението през трите академични години говори факта, че завършилите с отличен успех са 41. Според една древна китайска мисъл, пътят от 1000 мили започва с първата крачка. С избора си да учите в Медицински колеж Варна, вие вече имате зад гърба си първата крачка. През годините на вашето обучение извървяхте и немалка част от този път, полагайки усилия, посвещавайки от времето и енергията си. И днес е момента, в който всички ние празнуваме вашия успех. На днешния ден се дипломират 166 здравни и медицински специалисти от 7 специалности. Една четвърт от випуск 2015 на Медицинския колеж Варна завършва с отличен успех. Първенец на випуск 2015 е Христо Христов от специалност рехабилитатор, който завърши обучението си с отличен 6. Ректорът на Медицинския университет Варна, професор доктор Красимир Иванов, връча на отличника почетен плакет, академичен знак и парична награда. Имам честа в този тържествен ден от името на всички дипломанти да изкажа нашата сърдечна благодарност към цялото академично ръководство и всички преподаватели. Благодарим ви, че в продължение на тези 3 учебни години отдадохте много сили и старания, за да ни предадете вашите теоретични знания и практически умения в отделните области на медицинските професии. Уважаеми преподаватели, вие ни научихте си отдайност и ни помагахте да изградим себе си качество на добри медицински специалисти. Искам да изкажа огромна ни признателност към нашите родители и семейства. Благодарим ви за вашата грижовна любов, която неотлъчно стояхте зад нас и ни подкрепяхте да станем достойни и отговорни граждани. Поздравителен адрес към академичното ръководство на университета и абсолвентите бяха получени от министъра на здравеопазването доктор Петър Москов, началника на многопрофилната болница за активно лечение към Военноморска академия, полковник доцент доктор Ивайло Важаров и други. В Медицински колеж Варна се обучават студенти от 7 специалности – рехабилитатор, помощник фармацевт, медицински лаборант, зъботехник, инспектор по обществено здраве, рентгенов лаборант и медицински козметик.